Коста Аманяци, добре още на добрия подкаст, епизод 12, на гости са ми Дринка и Пючето. Коста Аманяци, какво правим? Опа, Бургас, Пловдив, ето сме в Джо Студио, ева на Аманяци, че го предоставиха. Ами, направя към въпроса си. Да, бе, ми казваме. Ви, кога се занимаваш с музика цяла? Ето като Дринк, че ще първо, че ме отляво, не го гледам. Мисля, че година е кусур две, брат, говори за откакто стартирахме. Ама, как почна такова смисъл, кой те зарби? Ми, сами, че го реших, брат. С някакви авери там, преди това някакви песнички. Ми, решихме да тестваме, да направим работата, се получиха и усетих, че трябва да действам. И направо първата песен с клип, работа всичко, което е... Влях в студио за първ път и директно записахме и след 4-5 дена клипа беше факт. И като първия клип, още нов канал, влезна в трендинг, реших, че има бъдеща работата. Втори пак, да. Чакъп те, аз знам, че трябва да имаш някакви 10 000 сабскрайбера. Тогава нямаш, при 2 години нямаш те условите. Бъде, много добре. Втори трак в трендинг, трети трак в трендинг, просто видях, че има бъдеще, усетих работата добре. И после късмета на срещна с него, да, се оцелихме. Ми ти как почна, брат? Аз, брат, в махалата си бях. Нямаш кого правим, брат. Бургас. И аз някъде от 2 години и половина. Горе-долу, нали, почнах на майтап. Mm-hmm. Братите съм, аз съм от братя ми в един от хубаво. Е, там не съм хубаво само между другото. Той е малък квартал. Слушай, Коста. Един ден, брат, в махалата, нямаш какво правим. И аз преди това си бях правил ни текщата. Писах си в Ютуба някакви такива... Фрибитс, там в Ютуба. Yeah. И почнах си пиша текщата и каних така верчета в нас и ми пях. И те викат, запиши. Я викам, ние къде ще записвам, не май срам да запиши. Викам, притеснях се от това, че ще ми се смеят хората, разбираш. То всеки го има това, да, в началото. Да, ама... И една събота или неделя беше един уикенд, стояхме човек и... Викам, ай ще направим една песен от скука, човек, разбираш. И правихме тази песен. Качвам я, снимахме клип. И почна на такова да се говоря, разбираш. Обаче изтриха всичко. Да, 4 дена стоя песента и изтрихме всичко. После 3 месеца не се занимавах нищо. После пак направих песен, пак изтриха. Това в... Не беше през него в канала. То не беше нищо през моя канал, аз нямах моя канал. Ти като малко като на Сези работата там, тия с гърмбочки в един канал спускат песни. Нямам идея, брат, аз нямах канал, разбираш. Да. Пусках даже от едно маняче ни крещето. Да, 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 вече, вече имаме канал, че силно ти първа ще става. Да, да, нещо много добре. И изтрихаме, сигурно 2-3 пъти песните ми изтриха, разбираш. Ма за авторски права работи? Не, брат, просто е така, в канала имаш някакви други работи. Драми такива, да. Не, някакви други песни, такива крадени, деца качвани от канала, разбираш? И направи стриха канала. Репортнали са го, да. Много гъм. Да, много репортни. А тя песни има ли ги някъде като цел сега? Аз ги имам на компа, брат. Ама никъде не са ликнали нещо. Никъде. Имат някоя вече, те ги имат. Това е, качвай първи тия първи песни. Много... Аз са кефя много на първи песни. Малко съм на едно такова мисленчка. Артистът като гръмне, малко такова и вече няма кеф толкова, но вече аз съм от тия underground, дето ма кефът повече правят, не знам защо съм те. Прямо, да, ама ние загубихме целият проект, разбираш, няма клип, няма нищо. Не, хората така гледат прогреса и гледат първите ти трак, където си бил по-скован. Знаеш коя беше гледат първата прогрес, песен, дето стана? Да. Зеления Бен, брат, това беше на Никър за канала. Тя остана, нали, тя беше съвърши като кефти. Първа песен. Тогава къде записваш мисъл, като ти беше записа? Тогава записах при едно маняче в Сарафово, един диджей беше. Никой нямаше идея какво правим, брат, разбираш. Да. Нито аз нямах идея. На каква програма? От микрофон. Помниш ли нещо? Не, брат, май Ableton, нещо такова. Много добре, аз съм на Ableton, защото. Нямам идея. Там записвах за първи път. Нямаше тужо, нямаше такива работи. Ти, брат, какво стана там с тебе? Викай, записах ти смисъл. В Central Side приема, записвахме. Има много кое микс и мастър, че ще правим, между другото. Аз съм помогна ни той. Действахме работи и сега вече гледаме и други студия, защото на едно място не става. За сцената като цяло, ако мислите, брат, имате ли място там? В смисъл толкова много хора ли има, малка ли е така? Как не... конкретизираш за сцена? Смисъл... Не, българската сцена, хората като... Като цяло в трапа сега, да, в това New Wave да се заформи? Да, е много малка, брат, сцената. Сцената ни е много малка и точно заради това, че е малка, хората са такива, ядат се отвътре, като изкочи някой нов, разбираш. Не, всеки ще пази хляба, има си артисти, които са наложили. Имат участие пада лев, като изкочиш ти примерно в началото талантлив, този артист прямо вижда кеф ти се, обаче той знае, че ти ако продължаваш така, ще се качиш на сцена и почваш да го измесваш ти него и всеки си пази врат, пази си хляба. А такива от лейбъл някакви работи, такива да се усещат, че възпират някакви неща? Не, никой не е пробвал да нещо да наспре по някакъв начин, ама виждаме, че има хора, които не искат да
Смисъл, да, определено ни се радват на успеха. Да, и то винаги има такива хора, да гледам хейт. Но това е особено като успееш. Аз между другото гледам, защото аз не съм много известен, такова да кажеш, и нямам много хейт коментари, брат, в принцип. И повече съм много си добър, брат, какво става, ай се вижи, да. Много си готвим. Това хейта генерира гледания, да, и говорения. Да, и аз тъмам също мога да кажа, че мен хейта не ми пречи, мисля, че съм го прескочил, ама нямам и хейт, и това означава, че не знам. Иска се, ако са чули още малко скандал, иска се да има хейт. Защото известно, че хора много хейтват, сега имам като писна тази новата песен, където е примерно с уши чалга. Вика, тя регетон, че брат, нормална песен, хейт коментари отдолу, човек, супер много, човек. Боро като подписа с Кръско Адаман, там направо го изяляха, че той има някакъв просто с такова, те е преценил човек. Ама, ами е вие албумчето нещо, това дето го пуснахте, какво да направите? Да, има албумчето, аз съм взял тук. Албумчето в продажба има вече финални бройки. А, подаръче за мен е ли? Да, много ясно. Ще първия подарък за подкаста, човек вече на масата. Вече другия път ще има маса тук, работи. Да, се... масичка и ще правим един белот. И ще има спонсор са работи вече, тук си дете какво ти оставя. Да, ме албума, какво е така, 19-15 трака. Бързо ги направихме. В смисъл, ние даже не знаехме, че ще правим албум, просто толкова много траков дет записвахме и направо си казахме, че ще метнем един албум, да може да ги... Ме е много кеф албум, че това е са гордия с албума е, че той албум показва какъв е нашия стил. Примерно дадени артисти на сцената си имат един стил, гонят си една пътека, нали, имат си строго определен стил и горе-долу всеки път е едно и също. Според мен в този албум има много различен стил музика и почти всеки човек може да открие неговата песен вътре. Да. Има от регетони, до много тежък трап, е, до такива класически битчета, има класическо темпо старо, има много интересни работи. Примерно от едно момиче до един голям мъж, всеки може да чуе нещо вътре. Това са кефа, че обхващаме много неща. Забелявам се го това нещо, съписали се, че хора кефят са... Страшно много хора, да, и брутални отзиви, да. Има хора, деца кефят примерно каква само... Каква възраст пред вас да слушат? Да, това ще... То си е ясно, то си има аналитикс, което ти показва, между 18 и 24, 80%, 20 годишни. Да. Такива покрай нас сами, да. Не са лапите, не са и големи хора, ама ние като цяло това ни е таргета, горе. Ама по дискотеки работи, някаква батка ти е изкачвала, е брат, много луда музика правиш, рап някакъв тъп на 30. Брат, то не е само дискотеки, то и на пътя ще изкочиш, ще кажа брат, много макев. Аз нямам много някакви случки с някакъв много възрастен, ама като цяло. Чай, да, батка, не знам за кой имаш предвид батка, брат. Да, ми, ние смисъл такъв ден, нацепен. Аз чух бабка, гад. Не, бат, не, те батка, някакъв с брадата, работи, още се занимават. Е, мега много момчета, такива здравички, бради, то това ни компенсира, нищо се кефат, слушат. Да. Те, повечето наши приятели гледат по такъв начин, смисъл не е. Да, аз батка нямам определение за батка. Батка, това е, не знам какво определение. Батка ми звучи като шматка малко, нещо от сорта. Не, аз просто такова, защото едно време нацепен маняк, брат, дето е такъв... Да, аз му викам момче, тренира. Дето го играе лошо. Мисъл и говори лошо. Да. Ми, то вече мина модата на тия батка. Като цяло и това го има. Слушат на доста такива определения. Тош куката между другото и той ми гърми вече. Сега ти казвам, че аудиторията е много различна, защото виж сега. Има хора, деца кефят само на, примерно на регетона, брат. И са ми казвали, и на него са му казвали, че слушат само примерно поздрави салфетки. Това са два регетона, които са пуснати. И нали са с малко по-голяма популярност. Има хора, които на регетона остават разочаровани, искат да чуят тежкия макленски трап, примерно. Но тя не си по-трапърска песничка, даже по-свеща. Когато това не е браш регетон да бяш, сега ще го правя път. Брат, филма е това, че хората не знаят какво да очакват, защото примерно пускаме една песен тежък трап, пускаме следващо някакво лятно денсхол, че такова разцъква, пускаме регетон и може би нашия стил е да нямаме стил, ние всеки път сме нови, иновативни. Вече да разнообразяваме. Не, какво от макеф е, брат? Разчувствам ми, мяма прави какво от макеф, ама не го правя да, с цел да примерно да звучи комерциално. Аз го правя вътре и го правя, нали... Не мисля, че като примерно, като Криско съм чувал да мисля, примерно в този момент сега пусна тая песен, защото настроението на народа... Никога не пращаме битмейкър, като даден бит и с кеф, ама двамата с него ние сме... Чуваме се постоянно, ние ми... Да, това, защото си от Бургас, там собствено... Брат, ние ми е много сериозна приятелска връзка, смисъл ни сме, чуваме само за музика, ние сутрин, обед, вечер се чуваме, вечер той като си е в Бургас, при нас се прибираме 1-2 часа вечерта отвън, като той се прибира, палим фейстайма и 2 часа мухабет за всичко, смисъл ние ни спираме, я контактуваме, всеки божи ден някакви битмейкери ни пращат бити, просто в момента в който дойде бита, кефилите, брат, и ние, защото много бързо правим музика, ние мятаме трака за 15-20 минути, разбираш. И отиваме и записваме, нямаме програма. Да. Сега ще качим това в този момент, това не е, правим музиката и директно се пуска, брат. Няма... Защото е филм тук, аз като няма човек до мен, е, като сам трябва да записвам някакви песни, нали, как ще занимавам чат пат.
И едно такова ми е, друго ми е вече. Смисъл, вайба, като дори той като влезе от, от друг град, ми е едно такова странно, пък при вас го не се усеща това нещо. Много сме оцелени, брат. Мога кажа, че много рядко се усеща. Сирок, че живете заедно, брат, направо пък. Просто... Той преди... Приятелската връзка по принцип прави нещо, което му се изгради, брат. Ако няма такива, ако се лъжим, брат, и някакви такива работи, ние сме мега релшите един към друг, брат. В смисъл няма едно нещо скрито, покрито. Изградили сме много силна така приятелска връзка, ето много помага на музиката. И, и, и това го разбираме, защото аз съм бил с други хора, преди той с други хора. Знаем как стоят нещата и ние се оцелихме наистина. Много висока летва се оцелихме. Но сега от тук ще заедно някой не се опитва от кого да възкара. Смисъл нещо. Ние въобще не са време някой да наскара. Да, брат, ние не контактуваме почти с никой от сцената, брат. Нямаме такова. Ние нито нищо търсим фитови, ни така. Да, брат, аз ни гледаме, нали ти казвам. Брат, ние се чувстваме. Една идея по-напред, брат. Ми вчера с китчето работа там там. Аз давай. Много тежък трак ще стане. Това ще въобще няма да е регетон или някакво такива. Много тежък трак между другото. Са не го чу? Да, да. Гърми направо. Аз съм в клипа даже май на места. Да, трябва да има. Изкачаш. То как стана там работа? Ви смисъл, как са такова оценило? Ми, работа тръгва покрай общи контакти от малко преди това, но да, писахме си в Инстаграм, решихме я направим, той се запуска от София и за един ден на, на обяд влягахме, записахме и изкарахме демо, снимахме клип. А, не, не е бил готов трака от преди това? Не, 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 смисъл директно... Още като дойде в Пловдив, че сахме фотосурите. Написахте с текстовете, работи. Да, всичко направихме. И това предсенение, кога ви отпадна да, да като се събирате с хора, работи да спишете текстовете на, на място такова с други... Аз съм нямал никакви предсенения, като съм нямал никакви скрупули. Пиша и казвам сега, чуй това кефлита. Нали, казвам на мен нещо да е коректно към мен, да. Ако нещо не го кефи да каже. Защото сега има някой идеята, да. Не, защото да, смисъл, да, като има хора в студиото такова, докато записваш на телевизор. Брат, това принцип е малко, малко минус, ама хората усещат, че сме много рио по този начин, защото има хора, които си подготвят песента с много дълго време, дума по дума, всичко се проверява, са нагласи, са такова. Аз пускам бита, текста ми идва от раз, после му правя една-две корекции и ги преглеждам. Трака го имам отвътре дошъл. Той е по същия начин. Ние албума ни е 15 трака, направихме 10 трака за 3 дена. Ма и не се преснява, че някой това ще го чуе и ще каже, бе, къв това вече това ми... То, това сме ние, бе, брат, смисъл. Някак всеки я те хареса, но хората ето наслушат, всички оценяват, че сме истински. Разбираш? Не, не, аз съм много преценителен, брат. Не, избива, ние ли взехме? Сок, че има принцип, ама чашки не съм такова, че... Карай, като ще си пием сега. Значи сок, че е, много добре. Опа. Оф. Аз много ли подготвен човек, бързо този път всичко става на тъгата. Той е ни, брат. На тъгата кралата. Е, сега пихме капенцикита преди 20 минути, той заминава за София, той сега пали за Бургас, имаме планове, манове и помежду другото, брат, работите. Да. Ще очакват хората, значи, до 15 дена някъде. Толкова кам сега на интервюто. Не, то да, като цяло. То това значи, май ще излезнал като цяло. Като цяло, аз мисъл в сента. Ще го да, има ли шанс проблем да вкарате трети човек в Trap Night Connection? Смисъл, принципно ли... Сега скита, ако търмят работите... Като официален артист, който да е вземал, че заедно с нас, нали? Да. Не, обаче да вземем и други артистчета, които да, да пускат... Да, да, ги, примерно да им бутаме, да ги бутаме, да ги лансираме, да напейки цената, може да... Първо трябва ние да определено все още да катерим нагоре и след това ще почнем да вземем артисти при нас. В смисъл, Trap Night Connection е все едно, че нещо като наш мърч, лейбъл, като да, наша да. Платформа. Както и примерно за марка дрехи, така е примерно за канал за музика, така е примерно за нещо, което след време ще обединява млади артисти. Да. Не, че реално самата група е Trap Night Connection. Да, не, да, това е една платформа, един лейбъл, да, който се заформя. И в момента, в който ние се наложим, определено ще има, ще има артисти, които ще дойдат при нас. А някакви лейбъли такова ли са, проба ли са ти да прилапат такова? Елайте тук договор. Да, аз съм имал едно от такова, пък той имаше повече. Не за кажа, че договор е работа, ама? Имаше да, дава трима, които пробваха. Аз имах едно предложение, ама работата е директно много тежко отказване. В смисъл няма и замислени, в смисъл директно не. Дори не четеш договора такова работа? Не, ние градим, брат, нещо наше от нулата. Канала е направен от нулата преди 2 години. Тръгнахме, градим нещо наше и това е. Няма такова да влезеш на готов канал, при то, при оня, ние сме... Защото сега, примерно, Весо се подписа с Virginia Records, брат, и се пуска в неговия канал. Димака си е с Криско подписа, се пуска в неговия канал. Да. Аз не ги знам тези неща, просто не няма как да имам някой в главата да ви кажа. Ама виж сега,
нормално, че хора ще кажат, брат, подпиши. Мисля, че имат лейбъл зад гърба, това искам да кажа, защото да е много добре, брат, ти като си не знаеш какво прави този лейбъл, нали? Не знаеш какви са. Еми, по принцип, ако си направиш хубав договор, доколкото знам, ако го връщаш договор, го направиш така, че да ви е добре, има шанс да. Аз ще кажа, брат, какво мисля, според мен, ти ако в началото си никой. Най-трудно е началото, брат, да миниш първите стъпки са най-трудни. Ако някой ти предложи да качиш през негова платформа, ти удари рамо, това е нещо много голямо, брат, и много ти помага. Сега качиш през една готова платформа. Нали, качваш, платформата има абонати, да. Хората, които държат тази платформата, споделят, лансират, бутат по сцени мени, тогава, брат, много лесно стават работи. Mm-hmm. Обаче ти си един солташак, утре ти правят тъй така и ти изчезваш. А на нас някой ни окай това. Ние си оградим сами, брат. Ама все още стрит артист си стига. Абсолютно стрит. Няма фирма такова работи, като за Trap Nighting Connection Label, такива работи все още... В бъдеще по-маме на това етап. Да, това е много добре. И тогава вече почнат и артистите и работите, които... Да, леко по лека ще се организират работи. Трябва определено, в смисъл нямаме само чувство, че сме някакви мега наложени, правим музика и имаме много добри отзиви, ама ти първа предстоят работите да гръмнат сериозно. Ти първа се дига нивото, ти първа ще идва ми продукция. Ми виждат стрендинг, бая често, аз ще питам по участията, работи там какъв е филма, в смисъл за какво... Пак се работата върви към тази тясна сцена и как всичко е наше и ваше. То навсякъде е така. И на този етап просто иска се още малко и от нас. Не мога кажа, че ние сме абсолютно мега гръмнали, имаме песни с много гледания, имаме фен база, обаче. Еми като цяло сте имали ли сте участие до сега? Имали сме, имали сме. И по отделно сме имали преди това доста и заедно имахме. Ей, те хората не виждат, че гърми по участията работи. Да, бе, някой брата, менеджер не биле кава ела, че не, то няма такива работи такова менеджер. Имахме и говоренки. По телефона ще намерят. Това си оставяш букинга, брат, и няма такава сензация. Смисъл. Всеки трябва да се навира сам брат. Да, по принцип, нали знаеш. В смисъл, как един вид, как става работата, за да ходиш по участието, да вземе така на. Брат, трябва да си имаш един кръг от хора, които да се затворите, братле, и да бачките. Единия да е менеджер, примерно, да те набутва, да те нахаква, защото едно е ти да звъниш на телефона, друго е менеджера ти звъни. Да, си една крачка по-нагоре, разбираш? Да, така е. Друго звучи пред шефа на. Друго звучи, брат, не, да. Обаче, не, да, така е, то е много професионално. Аз няма как приема тръгна на говоря с шефа на клуба, с пазарим, да. Брат, толкова пари, има си хора за това. Точно това ще кажа, ми прилебал е сигурна работа, че няма как да не ви платят, примерно, хонорара, няма да има как да няма е, те рак са изключени, даже не ги мислим за ни плащане на хонорари, така някакво. Има такива хора, между другото, слушали се сега, неща я да кажа, минава, има някакъв път, работи, отиваш на участие, работи, ма някой още е поканил там, пък така да се плаща сметката. Има такива плащане с сметка, това е нормално, ти правиш оборот на клуба, ама... Да, ама те са повикали там за участие и ти всички да, ма някакси си свикал с тебе, ти плащаш на тях. Аз си поръчам три муета, брат, си поръчам една камара и направя 1500 лева оборота и сега да, не съм дължен той да ми плаща. Принципно, имаш си хонорар, ти си преценяш какво да пиеш, разбираш? Ама дори да пиеш шефа водка. Да, ти една бутилка. Една бутилка безплатна от тях, това е от нас, от там нататък, каквото искаш. Всичко без пари. Толкова е мега фри, че ще ги напариш много сериозно. Рожден ден. Е, дали, ама поне 4 бочилки да има, че аз съм ми се бедал, че нагледат някой път направо на морето ги оставят бочилките на масата, че особено те питат дали искаш. На бочилката маса. Брат, от наличкам от заведението, всяко че ще има. Наприо не мога да седнеш на вип маса и да стоиш брат на сок, че смисъл то. На всяка и си имам политика, смисъл, за да седнеш на тази маса, има минимум и тази промоция, скупиш или минимум, примерно 500 лева сметка, защото трябва да си вземеш. Примерно, като седнеш на VIP маса, не можеш да вземеш от ефтината водка, за тази маса има тези три вида водка, разбираш, за да си на тази маса. Да. Има си политика на заведение. Има си VIP. Ами, на песните, като пееш на лайфа, на кои са кефят повече, на по-махленските, по-твърдите песни, на тези сега, това, салфетки, скоро, да. Това коронавирус и преди това беше малко тежък период, нямали сме скоро лайф, за да пеем новите хитове. Според мен всички са много клубни. Трябва тук в Пловдив нещо да измислят, че човек вие сега направо. Ми правихме, сега имахме в WS Banner общо участие наскоро. Последно, преди това в Паша бяхме няколко пъти. Ама мен ми се прави, че не в Пловдив, че правят мисля. Едва ще питам с Emporio Zorani там и с Капа Верди, как стана работата с... То никой няма фит с тях, брат. Ми отпреди това трак си имаме отношения, смисъл постоянно си чуваме се, тека до тук, виждаме се, аз сега към морето, виждаме се. Работи си станаха чувство приятелство, смисъл. Не е такова бизнес, маркетинг работа, не, такова смисъл, при вас няма такива работи. Заформили сме трак да правим, този трак ми беше соло, те влязаха на два куплета и това беше. Не е нещо зверско организирано или нали, да направим
Не мислите ли, че ако искате да тръгнете на сцената, малко трябва малко да изнагледите, малко да го измислите маркетингово, малко да направите или си какво си там, това да се снимате и там. Трябва. Защото трябва да си човек. Аз смисъл, първо искам да се раздаст на канала и затова каня вас като гости. Направо си го казвам, защото знам, че вие си гърмите човек. Смисъл, знам, според мен между подкаста ще се гледа, хората ще ми е интересно, пък и на мен ми е интересно да се говоря с вас. Между наглостта и на хаосото, границата е много тънка и тук винаги я прескачат. И ние сме нагли до толкова да вземем нашето си, ама да ходиш се буташ на някои места, улекваш много сериозно. Mm-hmm. Смисъл, вече, да, правим си го сами, братте, правим ти хора, ще свържат с нас някого се. Много добре. Еми, за такова... Коша да ви питам. И топ, много добре стана като цяло за сега подкастчето е. Колко е часа? Не виж. Ще е същика. 3 часа? А, имаме още време. Ми ти са, какво са преместите? В София, брат. В смисъл от Бургас. София. Не, аз София ходя така по задачки. Ми, защото ми казвам, че Бургас вече не житкаш много работа, не са кефиш там на... Брат, то Бургас е много замалял. Но няма кого се прави то там, да. То няма кого се прави, брат. То няма нощен живот, няма нищо. Ама София квартирка, нещо работи. Ви учите ли принцип на някакви работи? Не. Висше образование такива. Оставя се само работа някаква работа. Странична. Сега с различни работи се занимаваме доста. Ма, търговия така. То да. Не е така, е точна работа. Да. Те хората ето познават, знаят. Да. Но хъсъл някак. В много различни области, да, захранали сме много различни работи. Ми ти с тия коли, работи, мотори, танка са забъркали. Това състезател бъде. Не е бързата Хонда в Пловдив. Не само Хонда кола, на един мус. Еми, в смисъл от лапи още си ми е в кръвта, брат. В смисъл коли, мотори, от малък карах АТ-та, после моторчета, сега коли. И помежду хобито си има и търговика, в смисъл купувам, продавам, занимавам с разни работи таки, ама това си е чисто странично такова, да. Пада лев, доволен съм. Ама състезания такива работи, някакви медали, да, имам доста постижения, в смисъл колата ми последните години постоянно челни класации. Знаят стара работа. Да, на Калянова, Honda Brothers, Job Fest. А там има ли някакви, има ли големи награди, парични работи? Чисто парични не, да. Големите награди парични са някакви примерно на улицата, като са разбери. Гунки. Като изкочи на AMG 2018, брат, и като изкочи Хондата, у нея с AMG-то, брат. Лети самочувствие, слагам 1000 лена гонка, ще го вземе, тая, каква е тая барака, човек. После го правим една туалетна хартия, емека да си бърши сълзите, брат, защото мега много сълзите. Къде предпочиташ да ги правиш тия гонки? Смисъл на кац, където е двупосочно движението такова или да ходиш на пистата? Ще се разберем, ще зависи от това къде е потока на полиция вечер, смисъл. Ага, ама тръпката, има си различни места. Тръпката къде е принцип по-голяма, където ще може да ти изкочи клас на следващото? Не, то ние караме чисто драк от место или летящ, смисъл ролинг старт. Няма такива от точка А до точка Б, като по филмите. Работите са просто... просто замерва. Аз съм гледал сам, брат. Работите са чисто и просто... Дръпнеш една кола и няма смисъл да продължава гонката. Спираш, биш му аварийни. Работите са чисто и просто от место. И така, бате. Ми за планета? Коя планета? Кой сте за планета? Планета. Да, пайна. За пайна. Братлето, това си е... Ние сме и балкански народи, брат. Смисъл, тук това си гърми най-много и някак. Защото си ви чалото, аз съм чалото. Всеки ще чалото. Аз трудно да кажа, че съм чалото, но като се напия, брат. Да, има, не, че ще всеки ден. Просто има една песен, която... Аз не мога да се пусна в ежедневието цялото съм чалото, ама то си ни е в кръвта, защото ние сме тук балкански народи, просто... Има в момента много модерна чалга, която не е тези ориенталски звуци и кючеци ми, има чалга, която е под формата на денсхол. Бита е съвсем модерен, отгоре текстът е модерен, изпълнението е много добро, има чалги, които е въл, в смисъл някакво сте. А към такива битови работи ви занимавате ли са някакви неща или само текстови работи и яката? Брат, аз съм пробвал да правя бит. Ей, сега ще виж в албума има на бити, аз го прошвам между другото. След песента ските пускаме. След песента ските пускаме регетонче, примерно аз му измислих мелодиката. Брутално регетонче. Продава ли си текст на някой смисъл да търсят за такива работи? Мен са ма търсили няколко момчета. Наскоро едно момче ще ми даде 4 песни лема да пиша трак, така и не стигнахме до. Те има много между другото хора, се надъхват работа, всичко. Еми, всеки гони някакъв фейм. Първия път го е страх между другото такова. За текст не, ама са сега... писали е така, брат, колко вземеш за фит, някакви. Да, това е много, да, има такива много, да. А ето там за фита вече... Да, или ги виста ми е така подута, брат, че нямам глас, говоря от тези чуеници. Ами, ако... Имам сен на хрема. Микрофона, то вчера направо лесо, шекни, до колко часа. До два снимахме само, той кита кръщеше там, работи, ужас, кукици, те като скочиха, направо голям филм беше, че. Да, аз съм направо забрах с пия хапчета. Ами, ако искате да приключим подкаста, защото той пише, трябва да тръгва към Бургас. Добре, и да не скахме като такова. Да, еми, ева, ама някакси докци. Да, и очакваш другата седмица пак подкаст, че абонирайте се за канала и за тяхния канал и слушайте обма
Rap Night in Connection. Ай! Чао!